Добре дошли! Днес ще разгледаме един доста интригуващ източник и ще го превърнем в нещо ясно и структурирано. И така, днес се потапяме в една доста драматична астрологична прогноза, която идва от блога Врачка. И, само да кажа, започва с едно доста зловещо предупреждение за 2026. Така, според този източник, 2026 няма да е просто поредната година в календара. Не, говори се за фундаментално разместване, за година на, чуйте сега, огромни наводнения, разтърсващи земетресения и дори технологичен колапс. Да, звучи доста сериозно, нали? Авторът направо казва, че това е небесен код, който трябва да разчетем преди да е твърде късно. Хайде тогава да видим кои са астрологичните виновници зад всичко това. Значи, в центъра на цялата тази прогноза стоят 4 ключови планети. И именно техните движения и подредби, според блога, ще определят съдбата на 2026. И така, първи на сцената излиза Сатурн. Описват го като господаря на кармата, този, който носи структура, правила, наричат го ледът. През 2026 той завършва един огромен 30-годишен цикъл, което си е голяма работа. След него идва Нептун, пълната му противоположност. Той е господар на океаните, на илюзията. Описват го като мъглата, която размива всички граници и внася елемент на несигурност и, да, хаос. Ето тук вече става наистина интересно, защото в началото на 2026 тези две сили, Сатурн и Нептун, се срещат. Само си представете сблъсъка. Лед срещу мъгла, структура срещу хаос, правила срещу илюзия. Точно това е експлозивното напрежение, за което говори източника. Но, разбира се, това не е всичко. В картинката се намесват и други играчи. Уран с Телец е наречен пробуждащият, този, който ще разтързи буквално земята под краката ни, а с нея и финансовата стабилност. И Плутон във Водолей, трансформаторът, който идва да разруши старите властови структури и мрежи, включително и технологичните. Добре, стига с планетите и астрологията. Какво всъщност означава всичко това за нас тук на Земята? Хайде да видим какви са конкретните, реални прогнози на блога Врачка. Прогнозите се разделят на 3 основни, доста плашещи категории. Първо, водни катаклизми. Говорим за мащабни наводнения, цунамита, замърсяване на водата. Второ, земни трусове. Увеличена сеизмична активност, проблеми с земеделието и доставките на храна. И трето, технологичен и социален колапс. Мащабни сривове на интернет и тока, които водят до социални вълнения. И за да стане още по-конкретно, източникът посочва 4 затъмнения през 2026, като така да се каже космическите детонатори за всички тези събития. Както се вижда, всяко затъмнение е свързано с потенциален катаклизъм от технологични сривове през февруари до големи наводнения през август. Ето ги и 4 критични дати, събрани на една времева линия. Статията ги нарича космически рестарти, моменти на изключителна нестабилност, в които се очаква да се случат най-големите сътресения. И сега, на фона на цялата тази доста мрачна картина, сигурно се питате и какво правим сега? Авторът не ни оставя просто в отчаяние. Напротив, фокусът се измества от прогнозата към подготовката. Идеята не е да се всява паника, а да се дадат инструменти, с които да сме готови. И така, ето ги и 5 практически стъпки. Първо, астрологично да се провери личната карта. После става много по-земно. Осигурете си алтернативен източник на чиста вода. Трето, диверсифицирайте спестяванията, т.е. не всичко да е дигитално. Четвърто, научете основни умения за оцеляване. И пето, може би най-важното, изградете силна общност около себе си. Фокусът се измества от глобалния хаос към личната и местната устойчивост.
И всичко това е обобщено в този цитат. Не се страхувай от тъмнината на 2026, защото само в най-дълбоката нощ се виждат най-ярките звезди. Тоест, основното послание е съвсем ясно. Целта не е да привличаме тези събития със страх, а точно обратното – да изградим устойчиви общности и да се фокусираме върху нещо по-висше. Така че, в крайна сметка, разказът тук не е за апокалипсис, поне не според този източник, а по-скоро за раждането на едно ново, по-осъзнато човечество. Да, представено е като една интензивна трансформация, едно болезнено, но необходимо пречистване за планетата. Което ни води до финалният въпрос, който тази перспектива поставя. В крайна сметка, какво е това? Пророчество за гибел или покана за еволюция? Източникът ни остава с този въпрос. А отговорът може би е различен за всеки.